Здравейте, аз съм Сар 70 и в този клип ще ви представя бях си взел от Германия ето този голям часовник. Този голям часовник, който не е лош, от дърво е. Има всякакви шкафчета, лодка на пари. Има шкафчета и отзад какво има? Отзад има едно, където се затваря и тук вътре камерата. Тук вътре е батерията и някакво вътре. Така. Включа. Колко ще включа? Отпред. Аз съм го настроил вече. В момента е 10. 9:30 там някъде. Не е много уверен. Така че идвам го настроих. И да, хубав е. Висок към няколко сантиметра. И не е лош. Ето това е той. Отляво. Отясно. И отзад. Така че това е всичко от мен. Аз бях Стар 77 с часовника и